С изложбата «Плакатът остава» и детския спектакъл «Приключение с маймунка» в Хасково бе отбелязан Международния ден на театъра. Експозицията, която се излага за пети пореден път тази година, сега е в Драматичен театър Иван Димов в Хасково и представя 36 театрални плаката. Това са плакати по проект на художествената галерия Петко Чурчулиев в Димитровград, която е плакатна галерия. В смисъл такъв, че от 2500 произведения, които съхранява във фонда си, 1500 са театрален плакат. Финансиран от Национален фонд култура по програма Дебюти. И идеята е 12 дебютанти художници, които се занимават и с театрален плакат от 4 национални гимназии, всъщност да им се постави за задача да направят чист театрален плакат с законите на театралния плакат и естетиката на плаката по 3 постановки. Едната от която е, виждате, януари на Хасковския театър, другата, която е всъщност приключение с маймунка, чийто основен плакат стана плакат от проекта, и третата всъщност постановка е апарт на театъра Зарян в Национален НДК, Национален дворец на културата. Авторите са имали абсолютната свобода на избор на техники и визуално изразяване. Театър Иван Димов отличи проекта за плакат на януари, изработен от Моника Минева от Националната гимназия по пластични изкуства и дизайн, академик Дечко Узунов, Казанлък. Тя получава специалната награда за оригиналния си поглед върху пиесата на Йордан Раджичков. Малките зрители днес имаха и възможност да изгледат постановката «Приключение с маймунка» на Кукления театър в Пловдив.